Здравейте, потребители на YouTube, вие сте си Survival сайт. Днес ще ви покажа в един сервер как оцелявам. Аз оцелявах и един мой приятел, но той му стана тъпо и вече той не цъка Майнкрафт. Да, той тук се е правил нещо, ама и аз не знам какво. Както и да. Тук имахме селяни, но какво ли стана селяните? Явно съм... Или аз съм ги убил, или той. Това беше неговият, аз ще тъпа много. Тук е полшанките. То има само стъкленица из вода. Мината, тук има ли нещо? Да, бронята ми. Меч. А къде ми айрен бронята? Само с чуда. Животните. То всичко измеря. Сега. Не, имам 5. Тук спавнерите на яйца, мисля, че... Или не, някой да разбя, къде знам. Ето ми е бронята. Това ми е другата. Дава меч. Последния път събрах доста голота. Имам и лазарот. Това е сервера, много ми харесва тук. Красиво е доста. Развили сме според мен много хубаво. То вече не играе. Както виждате, той всичко се е разрушил абсолютно. Би дала ви е харесал тук. Как сме си направили. Това от мен. Довиждане.